скъпи състезатели, треньори, гости на Банско, скъпи съграждани, мили деца, наистина е приятно да видиш толкова усмихнати лица. За пореден път показваме, че Банско е най-добрата дестинация за зимен ски спорт. Най-добрата зимна туристическа дестинация. Благодарим на Международната ски федерация, че за пореден път ни се довери и ни повери организирането на състезание от Световната купа. Искам само да кажа, че наистина тази година е специална за Българска федерация по ски и за Световната федерация по ски. 100 години. Никак не е малко. И ние наистина всички българи сме горди, които сме съпричастни с белите спортове, че ние сме едни от първите, наистина от първите. Буквално има няколко дена разлика между основаването на Международната федерация по ски и Българска федерация по ски. Скъпи гости, гордея се, че отново съм сред вас. При много години, когато приех тази покана, тази обич към от този град към мен да стана почетен гражданин на Банско, го приех с голямо задължение и с голямо обич да мога да представлявам където и да съм по света Банско, защото Банско е малък град, но с големи сърца.